А, сега работи пък. Може се отбраняваме чрез тия толове. Ми то си и за отбрана. Ми аз... Територия на България? Да. Най-красивите жени се навъртат в Троян. Техните ханшове са гениални. Само ти да зяпам ми тече, ми стига. Няма за спиване после. Жената е един сгъстен живот. И на жежен бяло, където който и да било народ. Показва се изцяло. И те... Да кажа нещо хубаво. Какво да бъде то? Иво, здрасти. Дам ти за малко чанство тука. Дай ги запишем на списък кое колко струва, колко бръщам при продадена... Да, няма, не си си такова списъците. Ами те са у дома, какво да ги направя? Какво да ги напишем? Че тетрадка нямаш ли тук? Взема лист хартия, ще го правим. Виж каква история продаваме, възраждането. 20 лева парчето. Здрасти, момчето снима. Аз стоим додолу и се връщам. Чули? Добре, добре. Се върнеш и чакам малко. Добре. Тук са много красиви цветята. Да, да, сигурно е много. Метицата може нищо да не е направила, но пък една градинка по женската си ръка. Тя не е само там, е, посади. Тя кметицата какво да прави? Тя взема решение. Правилно, да. Какво да прави? История на България. Да, бе. Втори том и тя ако вземе, прави всичко жената. Е, да, его ми е слаб с Влада. Мъкнат. Сега само да отрежа. Едно от добивите момичета с толкова стегнати бедра и ханш, това е, защото тя тренира нещо. Мяза на плуване или надали е плуване. Може да е ориентиране. Ориентиране в мъжкия свят. И много, много така стегнати. Пружинират. Най-вероятно е детство. За съжаление няма мога да се опази дълго време, като я гледа каква е. Късата пола води до късо детство. Правилно, правилно. Здрасти, Вириславе. Добре дошъл. Как е работата? Кой той прави, снима. И у нея, дето пяхме, са качени. Ти още не си гледал? Е, той сега те. Е, ще се оправи, ще се вземе. Тя предлага бартер, леглото. Той е хубаво. Видя ли го? Срещу компютъра. Той е хубаво. 50 лева е цената му плюс 50 лева за доставка. От Плевен го поръча хубаво. Чисто ново легло. За хода, ако то устройва, ако не... Да, има и резервен матрак. Има нов матрак, ако да го... Аз кид видях до коша, тук едното го взимах, го занесох на едно място и така. Ма то тясно не го. Матрака не е нов, обаче цялото легло е ново. А матрака не е нов, но е много добре запазен. Да, благодаря ти. Така всичко се успехва. Волете да махнеш клиди, чуване едва и ми викам... Има 3-4 порции, това трябва ги направя като... Той не ма срещнеш този човек. Той ти си собственик, вие сте собственик. Той е в подчинено положение. Той трябва да се образи с теб. Не можел да си вкарах, бил си платил, пък не можел да си вкарах колата. Добре. Молята, ще дам 2 лева за такси, не скуба, вари ги махай, че. Да, варда. Ще дой пак, той не знае колко така. Ами кажи му, че или да стане човек, или приключвайте за отношената точка. И ще стане, вижте, човек върнага. Той не може да лежи като господар, той е наемател. Знаеш кой да се позива? Аз не бях се доспал, разбираш ли? Живка ме събуди, аз легнах и тя ме събуди. И аз не бях, аз съм станал 2 часа. Да. И аз не бях доспал. Заедно. И аз.